122 училище Николай Лилиев, първият училищен звънец удари просветният министър Галин Цоков. Той пожела на всички ученици в страната годината да бъде здрава. А за учителите обяви и добра новина. От Просветното министерство планират увеличаване на заплатите. Символиката на този празник е недозвачна. Българина се стреми към знанието, той се стреми към това неговите деца да бъдат и по-образовани, и по-добри, и по-подготвени за бъдещето. Ученските заплати в първата рамка, която в момента гледаме на бюджета за 2025 година, е свързана с тази цифра 125% от брутната работна заплата за миналата година, средна работна заплата, да е средната и учителска заплата. Първоначалните изчисления показват, че за това се изискват около 450-500 милиона лева, което ще позволи учителските заплати да растат с 14,5%.